Излиза, Румен. И его следващия Цветлин. Сега ще се бият яката. Ти готов ли си, Светлине? Да. Ти готов ли си? Yeah. 3, 2, 1. Бой почва. Али? Със всичко може. Да. Без само фуя глад. Аре, ма порезах се. Нема нищо, давай. Али. Не на чаршафите, ей. Малко почивка. Почивка. Не става. Почивка! Я да гледаме как се пием. Ти какво сега? Не искам почивка, искам да го еба. Ти измори ли са? Не. Ти измори ли са? Не, искам да го лапа. Ти искаш ли? Да. Духай го. Айде, давайте. 3, 2, 1, снимам. О, чакайте малко. И аз не. Айде, Румене. Ема как да не живеят? Остай дъската, бе. Али. Там толкова курва скъпи. Айде, женски бой. Женски бой. Женски бой. Не там, бе, към колата отият. Женски бой. Женски бой. Ебати, женски бой. Ти си претен от 14 век да убие Светлин. Женски бой. Женски бой. Дай. Дай, Румен. Румене, ти да не си вампир, Светлина. Ръпаш като жена. Женски бой. Мамо, какъв женски бой. Мали ступаници край. О-о. О-о, не. Ще пробиеш колата, Аз съм Румен и сега аз убя. Не. Ламарината. Ламарината на колата. Ламарината на колата чупих. Дай ги пива. Ама сега се обичате. Ай, още малко. Браво, бе. О, А сега мъжки бой, давайте покажете. не. Още малко. Не. Искате ли още малко бой? Напихме се. Още 50 секунди. Ние имаме кръв. Иди се. Още 1 минута. Не. Айде. Айде, Румен, още 1 минута. Не. Виж го. О. Айде да, тъмън 3 минути да станат. Его 3 минути стана. О. Доива. Само да ни покажа клипа. Това беше за днес, приятели. Ти седай, бе. Това беше за днес, приятели. Чао и до другия път.